Това в Пловдив, Стара Загора, Бургас. Днес сме в джамбото на Бургас. И сега ще обърна камера. Ето го джамбо. Не мога да видя какво се вижда всъщност, защото просто има слънце, но ето го джамбо. И този път ще се опитам да направя по-хубав клип, защото на миналия просто не стана, защото беше доста дълъг и просто да. Не мисля, че се виждам. Така, сега влизам. И така, ето я кака. Мама отива до тоалетната. Вижте, тук намерих нещо много интересно. Има банкомат. Ето, това е нещо... Аз не знам какво е това, но... Да. Ето тук сега чакаме мама да излезе от тоалетната. И ще разгледаме малко. Това е кошар за бебета. Кошари за бебета. Това са сакове. Горе има, как се казваше, столчета, такива за кола. Има бебешка количка за 80 лева. Това е къща за 200 лева. И тати дойде. И така, пристига мама. Ето я. И така, вече влизаме в джамбото. Тези сакове ги казах. Тук надуват нещо. Брей. Тук има такива за игра. Сакове, такива куфери, сакове. Колички. Обичам ги тези. И така, вземаме количката и влизаме вътре. Обаче ще дам количката на мама. И така, ето тук показвам. Това са нещо си. Има кошнички, зайчета, понеже наближава Великден. Поне при нас сега наближава Великден. Вие когато искате си гледайте клипа. Тук има всичко е в великденски работи. Мисъл, няма майче кой знае какво. Мисля, че също всичко е заредено с Великден. Как хареса нещо. И така, тук има кошнички такива. Тук има фломастери, моливи, книги. Вижте. Извинявам се, че ако друсам много просто. Е така. Ето, мамо, виж, има пак такива. Това са едни ароматизаторчета. Що те миришат хубаво? Ето. Вижте. Како? Виж. Някой се прозява, спива се. Тук има лопати, кошници, разкларници. Там има карти, лепенки. Супер!
Лепенки, бе, мамо, лепенки. Аз искам лепенки. Сега ще си избера. Взимам си ето такива бухочета. Те са всъщност две ето такива. Те са заедно такива. С 80 стотинки. Вижте ги колко са много, пък са толкова малко пари. Ето тук. Там има листчета. Тук има пластилин. За 1,50. О, тук има папки. Може би пак ще си вземам папка, защото от миналата, която си взех, съм много доволна. А тя беше ето такава, абсолютно същата. Съм много доволна. Тук има червени, такива розови, бели. Тук има, вижте колко много различни листчета. Мамо, той ти изчезна. Аз имам ето такива всъщност. Преди си бях взела. Има и такива цветни кламери, но на мен не ми трябва за училище. О, има и такива много са готини тия с чипсици. Ма няма де да ги слагам. Какво е това? Подложка за кръста. Абе, мамо, за какво ти? Тук има химикали, дневници, моливи. Всякакви работи има. Ето тук има химикали. Тетрадки. Това са листи. Бели такива. А това са цветни листи. Ето. Тук има тетрадки. Ще ги изхарчим. Къде знаеш, тати? Вижте ги колко са готини. Това са химикали, които се трият. Ето ги. Много са готини и пишат най-различни цветове тия. Това са блестящи химикали. Вижте каква готина тетрадка. Не, чакайте, тук имаше май нещо. Някакъв раздел. Да. Тук има коректори. И ето такива фломастери. Такива маркери, да. Ето. Вау. Вижте. Уй, вижте. О, това са светещи. Уй, вижте колко са готини. Най-мъджата. Само да ви кажа, че тук минават всякакви хора. Ох, камерата ми не е много добре фокусирана, за което може би се извинявам. Не знам, аз не виждам много добре, защото снимам. Както и да е, просто да. О, тук има дневници такива. Аз обаче имам ето такъв. И не ми трябва друг. Извинявайте, ако много върта камерата и друсам, но просто в момента вървя и разглеждам, и снимам, и правя 1000 работи наведнъж. И е много трудно да снимам. Така. Вижте. О, възглавнички за път, мама много иска такава. Няма да я казвам. Да, като цяло. Там има най-различни неща. Кака си избира албум, защото вчера беше принтирала, не точно принтирала, не знам как се казва, около 130 снимки и сега търся албум, в който да ги слагам. Но на мен ми харесва това, обаче той е за Baby Girl, т.е. за бебето, момичета, както и. Ето тук има чанти такива. Аз имам ето такава, веднъж си бях купила и още имам такава. Понеже си я държа, нали, не съм си я изхвърлила. Уау, гланцове! Бе, майко мила, колко много гланцове. Видиш. Ето тук показвам. И тук
Вижте. Кърпички. Колко са цветни. А вижте тези пачки. Има на принцеси. Вау! Тук показвам какво има от другата страна. Тук се питам дали няма да има кристали за коса. Понеже аз много искам, от много отдавна искам да си купя, обаче се не намирам и се чудя тук дали няма да има. Това са чадъри. Искам само да видите колко много ластици и щипки. Вау! Вижте. Показвам. А тук има други. Те са по-детски такива. Така да се каже. Там има кичури всъщност. Има и четки за коса. Но аз имам четка за коса. И да. Ето. Аз сега ще ви покажа. Аз имам ето такава четка. Вижте. Има такава вода за уста за деца. Може би ще си взема една. Аз мога да си взема ето такива. Чакайте да фокусирам. Така. Ето това е конец за зъби. Като да си чистиш зъбите с тях. Сега отиваме за да видим за татуировки такива. Я да видим сега. Добре, зад мене си. Да не оставам. Къде ли? Тя ще слагам. Четки ластици. Сега. Тук има за рождени дни. Вращаме се, защото не ги намерихме. Това са някакви... това е за... ясно. Тук има такива за правене на гривни. Как намери буркат. Аз много харесвам ето тези. Имала съм и съм много доволна, защото са много цветови. И не са много скъпи. А тук има буркатени лепила. И някой бебе се разрива. Вижте. Това са такива ли... Листя ми нещо платва такива. Намерих тези лепила. Трябва да си взема. Задължително сега ще си взема. Но ето такова. Много са хубави тия. Така вече разгледахме навсякъде и си напазарувахме добре. Сега това са чаши. Сега отиваме към касите. Да. Тук има тига. И такова си взе кутия с галаеми. Вижте, тук има храна, колкото щеш. Сега отиваме към касите. Най-накрая. Отиваме към касите. Вижте колко много храна. Ми приятели, ние вече си напазарувахме. Това е моята торба с моите неща. Другите си носят техните. Аз си ги плащах и мисля да свърша с това видео. Надявам се да ви е било интересно. И ако е така, може да дадете палец нагоре, да се абонирате за моя канал. И да, пишете ми коментари. Също след коментара оставете хаштаг към банката на Габи и хаштаг #NoHateLand.